Стига, бе. За малко. Човек. Стига. Човек. До фаса, баз, до фаса. Давай. Ги как гони. Човек. Ще го направиш 3 пъти, ще го направиш 3 пъти, сега пред камера няма може да го направиш. Ама духам вятър. Не чакай да верна духам вятър. Снимаме това, който пусти сега. Кръгто, който пусти сега. Да, бази се. Тигара кръг. Тигара кръг. Как да литна? Човек на малко. Аре, ти бъде да си го направя до сега.